И тук сме с Синан. Той, както в предишния епизод, умря. Синан, телепортирай се, ако искаш. Не знам къде си. Къде ми се тухчи водата? Аз винаги заобикалям тези неща, които ми трябват. Открих малко не диаманти, такова жълто. Азот? Да? Изкопай го. Сайран кирк. Да. Ами то много. Ако смица и ни трябва една ябълка. Ако имаш 8 злато, ни трябва една ябълка. Ми горе-долу сигурно ще има 16. Такова жълто. Злото. 16 злато. Аз тук намерих още редстоун. Че за пъти редстоун? Машинки. А? Машинки. Чакай, ще спрем. И тук сме отново. Време е пак да започна ми цепи. Ще спра клипа, докато отново се събере. И тук сме отново. Намерих още редстоун. Аз още желязо. Още злато. Злато. Аз намерих още един път злато. Аз намерих доста злато. Но още диаманти. Не съм хакер. Просто ще се добърх в копата и набирам нещо. Задоволително. Не завярваме. Стигнах до края на света. Открих 23 злато. Аз имам 9 диаманта и 4 злато. Ще дойда да видим. Министър хакер. Били. Да. Хайде да се измъква нагоре. Чакай. Чакай. Честно казвам, не знам как. Аз знам. Аз знам как. Всеки са един начин. Сам намърдай оттам. Защо не копаеш златото? Къде е? Забравя съм да го хвана.
чакай, аз се изкача. Ама къде си? Изкачвам се. Изкачи ли са? Не. Не съм са. Умря. Аз ти... Нещата от тебе ли са? Да. Казах ти не ди. Ама идвай! Аз съм тука. Аз ще направя дъма кирка. Не, трябва още един чест за камък. Ще спака. Що при каменните инструменти има дървени неща? Чакай, Маниса. Диамантите са лоши. Ти правиш една диамантена кирка. Ще ми трябва. Само правиш една диамантена кирка от диамантите. Трябва ти само 3 диаманта. Аз мисля да направя едно нещо. Няма, с диамантите няма да правиш нищо друго, освен такова. Освен кирка. За камъка често е увеличена. Защо? Нямаше къде друго да... Защото нямаше почти много място. Колко много копахме. Вече има една диамантена кирка. Айде и да ме копаем. Хайде да роли. Мен не ми се остивам да копая. Аз си направих една диамантена кирка. Наоколо е доста яко. И ще иде от другата страна. По-добре да не. Видях ти неща. Има някакви неща тук. Какво стана? И трепък са. Къде си? Дай аз да слезна. И ти се притрепиш. Няма. Ти притрепа ли си? Първия път. Умря ли? А пък аз не... Чакай да ми обереш нещата. Само ти ги събрах. Чакай, ще дойде, не слизай. Дай ми си ги. Не си научи. Честа. Имах диамантена кирка, броня, мечове. Това си... Диамантената кирка. Това е диаманта. Имах диамантена кирка. Такава? Да. Имах още брони, бутушки и наградник. Нямам такива неща. Пръсна ли ти се Не, пак ще отида. Малко филваме. Ама Били, Не знам какво става. да ме цепи. Не. А какво? Пак ли не може да влезне? Да влезне долу. Не, трябва ми една кофа вода, това е. Чакай, аз ще я да налея, ще пусна вода. Ще направя. Чакай, ще пусна вода.
стига. Една клопа ще стигне. Да. Аз ще търся другите неща, къде ми са. Падай! Сложил съм ти вода. Ама не дей! Мания твоята! Да, аз вече слизам. Мания ще се задушиш. Хайде, миньорче. Ма чакай да ти спра твоята. Абе стига! Се телепортира. С рибка. Какво си сложил? Скачай долу. Там в мината. Ето. Давай. Кой? Ами как се изкачим? Летене. Качи ли са? Давай. Чакай, аз мога да сте... не мога. Мога само да си скриншотвам. Хайде да свършваме скрипа. И чао за... Опа. Хайде да поразходим малко кучетата. Не, за чао ще направим една битка с ръчички. Чакай малко, бе. Давай. Ами така кучетата. Ама, мани го. Хапе ли са? Не. Ау! Стоп игра. Хайде да се разходим кучетата. Ама мани твоето, че ще го утрепи го. Ти е жал, ама. Чакай да си направя бутушки. Нема. Кога ми трябваше нагръдник? Имам бутушки. О, хайде да разходим кучетата. И да, за накрая ние си направихме кучета. Имаш ли кокъл? Дай ми. Намерих. Хайде да вървим. Къде е моето? Ма те твоите ме атакуват. Ето. Ами да, ще ги разменим. Хайде, я да ги разходим. Така, да стоят. Аз ще лета. Да покажа гледката на феновете. Чай, аз ще покажа. Аз не че ще покажа, но Аз ще го покажа. да си литна се. Ето, това е гледката. От нашето балконче. Къде си? Виждам то. Умряха, ма да. Нещата да си при тебе. Хайде да приключим с клипа. Дай да им И